Добър вечер! Предстои чудесен пролетен ден с много слънце и приятни температури. Минималните стойности в повечето райони ще са между 10 и 16, в София около 10 градуса. Утре ще преобладава слънчево време. Ще духа слаб, в Източна България до умерен вятър. Максималните температури ще са между 23 и 28 градуса. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месеца. Над планините след обяд ще се заоблачи и на места ще превали. Възможно е и да прегърми. Ще духа умерен североизточен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е 17, а на 2000 метра около 10 градуса. На Балканския полуостров ще бъде предимно слънчево. В централните райони облачността ще е значителна и на отделни места там е възможно слабо да превали. По-топло от обичайното ще бъде в северната половина от континента. Близки до нормата ще бъдат температурите в Южна Европа. Над по-голямата част от Западна Европа ще остане със значителна облачност и валежи на места с грамотевици. В много райони на Централна Европа, както и над източната част от континента, ще бъде предимно слънчево. У нас до края на седмицата ще преобладава слънчево време. По-значителна облачност ще има над Източна България в следобедните часове и над планинските райони. Само на отделни места е възможно да превали. Температурите ще се повишат и в неделя. Максималните ще бъдат между 25 и 30 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!